Искаш ли бюджетен жираф от Festool? Всъщност има такъв. И той е ето това. Planx Easy. Planx Easy е първия безчетков двигател, който са пуснали от Festool на жирафите си. И той е създаден през пролетта на 2017. Преди това жирафа им е бил с четки. Този е първия, който е с безчетков двигател. Да, супер семпъл жираф, който е с ротационно задвижване, но това е перфектният жираф, особено за начинаещи. Много бюджетна цена и много интересно, целият е направен в Германия. Дори пластмасите, абсолютно цялата сглобка и производство е в Германия. Затова ви го препоръчваме, защото той всъщност се справя страхотно с това, което правите да шлайфате. Полимерни шпакловки и не само всъщност и турбозол и каквото и да е, нищо няма да му се спре. Дори напротив, това, че е ротационен, го прави още по-агресивен, в същото време е достатъчно маневрен, което е типично за Festool, като изпълнение, като здравина, също е с типичното качество и стандарти за Festool. Така че спокойно можете да си го купите, има го наличен, можете да го видите при нас в etiremeister.com.